Внимание, деца! Кой е това? Има големи очи, огромни крака и още по-голяма усмивка. Аз съм Густав! Време е да започнем зимната лудост с нашите безстрашни, забавни или може би снежни герои? Така? Твоето място е тук, при нас. Йети Мания от понеделник, 1 януари от 15 часа по Disney Channel. Здравей, Валевио! Това е любимото ми време. Времето на Коледа. Усещате ли ги? Винаги съм мечтал да бъда твоя дядо Коледа, милейди. Топлината. Готови ли сте за коледни песни? Лудостта. Весела Коледа! По това време на годината. Да, Коледа е. Денят за раздаване на доброта. Да! Почувствайте магията на Коледа от събота до вторник от 8:55 по Disney Channel. Ежедневието ти е динамично. Затова ти трябва смарт-часовник, който да пасва и на различните ти стилове. Взимаш си Huawei Watch GT 4. Новият емблематичен дизайн те кара да изпъкнеш и в офиса, и извън него. А с усъвършенствания мониторинг на здравето си вече на следващо ниво. Ти задаваш модата. Нека все пак обаче анцугът остане за спортните събития, окей? Смарт-часовник Huawei Watch GT 4 с дълъг живот на батерията. Сега на супер цени и на изплащане на 20 безлихвени вноски. Весела Коледа с Технополис. Грип, настинка. Мога да страдам или мога да взема Грипекс и да се боря с всички тези симптоми на настинка и грип. Защото Грипекс Макс 2 таблетки или Грипекс Макс 1 саше съдържат максимална доза на 3 активни съставки. Грипекс. Мога. Вече и с нова опаковка. Лекарствени продукти без рецепта за лица на 12 години. Преди употреба прочетете листовките. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може да бъде увредена. За щастие има Ентерол пробиотик. Ентерол е клинично доказано лекарство, което предпазва и възстановява чревния тракт. Ентерол лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер 1 в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с буларди. Преди употреба прочетете листовката. Скъпи дядо Коледа, тази година искам Яна да е окей, че няма очи на гърба. Като пораснем, всичко, което искаме за Коледа, е перфектният подарък за любимите ни хора. Открий го сега в Йетъл с един от многото ни коледни комплекти. Коледа е да подаряваш. Alien Goddess, the new Supra-Floral perfume. Mugler. Винаги, когато имаш нужда, Аспирин С е до теб. Аспирин С действа още при първите симптоми на настинка и грип, като бързо ги облегчава. Аспирин С съдържа витамин С и има положителен ефект върху възпалителния процес. Аспирин С винаги до теб, когато имаш нужда. Лекарствени продукти без рецепта за лица над 12 години. Съдържат цетилсалицилова и аскорбинова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Всеки ден микроби на ръцете ни отново. Какво да правим ли? Не се чудия, бързо Сейфгард вземи. Сапони се изщателно, измий внимателно. Победа на всички фронтове! Нашето здраве в нашите ръце! Сейфгард, вашият съюзник в отмиването на бактериите. Супрадин Имуно съдържа 1000 мг витамин С плюс витамин Д и цинк, за да поддържа ефективно твоята имунна система на всички нива. Супрадин Имуно подсилва имунната ти система всеки ден. От Байер. Косопат, твърде много коса по четката. Новият Елсе Full Resist Serum против косопат. С 1,5% аминексил. Подсилва косата от корена. По-малко видим скалп. Само за 6 седмици. Доказано работи. Одобрен от дерматолози. Новият Елсе Full Resist. Лореал Париж. Защото го заслужавате. Скъпи дядо Коледа, тази година искам само Боян да има повече време за футбол. Това е. Подари Йетъл ТВ за 1 лев на месец за първите 6 месеца. Сега с включени Диема Екстра и Макс Спорт Плюс за първите 3 месеца. Коледа е да подаряваш. Атакувай симптомите на синузит, грип и настинка със силата на Ибупром Синус. Ибупром Синус. Истинско облегчение при болка в синусите. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен и псевдоефедринов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. В Озон е време за подаръци! Открий безброй възможности за страхотни геймърски подаръци! Като волан с педали Logitech G29 за 469 лева. Цева Делукс има нова Odor Block технология, която не просто маскира лошите миризми, а ги блокира. Оставяйки тоалетната свежа всеки път. Още един начин да се погрижиш за тези, които обичаш.
Цева Делукс с Одор Блок технология. Защо да изберете безкабелната прахосмокачка от Ровента? Заради изключителната й мощност, заради дълготрайното представяне, интелигентните настройки, определено, но в съчетание с гъвкавия и дизайн, за да почиствате навсякъде. Ровента X-Force Flex. Сега е щетка с аксесуар за мокро почистване. Твоето бебе ти се доверява напълно още от първите си дни. Затова се довери на пелените, препоръчани от педиатрите. Новите Pampers Premium Care имат хиляди микропори, които мигновено попиват влагата, така че кожата може да диша. Довери се на нашите номер 1 пелени за суха и здрава на вид кожа. Нови Pampers Premium Care. Цветните и тъмните ти дрехи избледняват и се износват с времето? Няма нужда винаги да купуваш нови. По-добре се погрижи за тези, които имаш. Spervol Renew. Нежно почиства и обновява цветовете. За 3 пъти по-дълъг живот на дрехите ти. Rethink Fashion. Ново? Не. Прано Spervol Renew. Нов запис в дневника. Съседите се държат странно. Постоянно виждам летяща храна. Ще сме залепени за нея като кашкавал на пица. Сега искам пица с кашкавал. Подозирам, че с тях живее призрак. Нали? Но нямам доказателства. Трябва да събера повече информация. Призракът и Моли Маги. Нови епизоди от понеделник до петък от 17:50 по Disney Channel. Мястото ми? Тук. Нямате планове за вечерите? Това не е проблем. Тя ще ви ги направи. Това е забавната аларма! Усмихвайте се, смейте се и създавайте спомени. Гарантираме, че няма да раздуе скуката. Играта започва. Защото новият сезон с това семейство ще е грамовен. Думът на Рейвън от понеделник до петък от 20:20 по Disney Channel.